всичките. Това трябва да стане в тази България. Защото са подиграват с народа. Ще излиза някаква госпожа, ще обяснява как няма и какво има. Същи са и в Народното събрание, защото хода и там. И трябва да ви кажа, че съм се наслушал на глупости и на простоти. Никой не се интересува. Да, разходите са 12 500 и 800 лева. И това не е всичко е включено. Ето едната от Варна, която е, тук са още по-големи. Ето и нашата сметка. Над 12 800 лева на година е разхода на таксито. Не, горивото да, това е без горивото. Защото те искат да попитат колко е нашата печалба.